Кой си е? Captain Hero! И това е Жалкаря номер 1. Красавица. Тя се смака и се тъпчим като прасета. Не ти се тъпчиш като прасета. Чере си чаша, той някак не докия. Ха, няма, ей! Бяла чашка. Ти си гей, има жълта, я махни, ей. Не имам други вечера. Тя... Хората на гледат странно. Да го покът! Е, тато. Хей, гей. Бластяк. Взех си Биг Мака. Той нищо взе някъде. Мак чикам факове. Количка. И сега после ще ходим... Къде ще ходим? По центъра някъде или да я знам. Или до мола. Да, това не са по часа. Това е близко, не е толкова далеч. Да. 1 час. Чест, от гарата до мола съм сил за 1 час. Да. Ти яки плакачи просто много маки са гледа. Плакачета, по-долин. Палмички, гадния стопушченца. И това да не господа е централен Макдоналдс. Невероятен, Не. Има и кюнеп, ето. Има си туалетна. Има и паметник. Най-луксозния Макдоналдс. Шкопки най-луксозния кенеф във Варна. О, мага. Изтървах си картофчета. Какво? Туалетник. Ти кажеш да си играш на иглички. И аре, спирай го, сега ще я. Ай, спирай го, е! За последен път да видите гадната физиономия на Captain Hero.